Господин Ковачев, стартира поредното издание на международния турнир с благотворителна цел. Така, вашите очаквания какви са? Моите очаквания са, както винаги, да набавим повече средства за децата на нашите починали колеги, да има приятелство, да има само хубави моменти, да няма нерви, да си скараме две вечери всичките отбори на едно място с забава и в неделя, когато се тръгнат, всичките да са здрави, защото всички са на работа. Турнира го знаем за какво става, просто знаем, че каузата е хуманитарна. Така че нека всеки да се тръгне здрав в Бургас с най-добри чувства. Колко деца ще бъдат подкрепени този път? 19 деца за тази година, съжаление. Увеличиха с няколко края на миналата година. Надявам се до година да са по-малко. Тоест всяка година, нали, когато дете навърши 18 години, отпада от списъка поради регламента, който е създаден преди години, и така ще го продължаваме. Как бихте окачествили духа на самия турнир? Приятелски. Това е, всички отбори са в един отбор и това се казва отбор на хуманността. Така го определям турнира. Успех! Благодаря ви!